Не е хубаво да се не обед, според мен е злато. Не е хубаво тук да се не обед, много гето тогава да се тръгне, защото трябва ще стане да стане шалфетката. Огън по кой е по-буйнишки това? Огън по-буйнишки, да я палим. Там отзад има една, да, оле-ле, браво, браво. Ей, тази салфетка много буйна е така, гадна. Някой много мазно се е обърсал. Давай, реди ги са. Чакай, още не се е запалил. Чакай, се разпали, ма. Това съм сумпли или някаква китайска схема? Xiaomi! На така... Опа, май почна. Опа. Може зори да е мете ги тия тънките, вече са готови. Е, там виж има едно, дед го бях издявал. Уу, това много добро. Тате! Не, отиди при мама, тя ще го даде и ще отидем да ги вземем. Още едно коло. Огин по буйнушки. Днес не сме го направили тук, хартията още не е изгоряло. Добре, тръгнаха. Те сега ще тръгнат и дебели. И вече можеш да отида да слагаш. Не, дай малко само се разбуди и ще го сложим всичко. И тук е, да видиш как не става. Да, на хартия нещо не мога попад. Чичи, виж огън по буйновски палим. Барцелона. Знаеш ли кое най-добре ще ни разпали огъни? А? Знаеш ли кое ще ни разпали най-добре? Фанелка. Тата щеше да ми влезе в носа муха. Добре, там ти е салатката ми смущава. Гогата е много прави, бате... Ма бате, ние го правим заедно това. Все едно в пещера сте запалили малко мини. Цепиш два големи и да държи и отдолу слагаш малките. Той се забавлява. Ето виж, има тук процес. Падено, записахме. Записахме го да има за следващите поколения. Да се знае. В Орлет как се пали камината? Просто голем. Е, виж как добре изтръгва. Ама па съм ви преместил маста. Аха, 3 метра на дъл. Я живот се живе. А? Готови, Жоро, тръгни. Мога метнеш кората. И е една другата съчка и край. Мисля вече да го спирам. 3 минути. То гледай колко готино като отцъкнеш. И то го фокусира. Тук фокусира и сега примерно, ако искам да го осветля, го цъкам отстрани. Искам да го фокусирам. Съвременни технологии, човек.